В Разград в изложбената зала на Съюза на българските художници бе открита есенна изложба на разградските живописци. Слово при откриването произнесе председателя на разградското представителство Данаил Цонев, който представи експозицията. В нея участват 24 автори, които се представят с 60 картини. Творбите са предимно живопис, пейзажи, натюрморти, но има и карикатури, както и произведения на пластиката. Всички, от доените до най-младите автори, намериха сили и желание за тази изложба. Надявам се, че техните откровения ще докоснат сърцата на всички от вас, на вас, публиката, която най-точно може да прецени успехите и несполуките на всеки от нас. Сърдечно благодаря на всички, които успяха да спонсорират и да подпомогнат представителството. Изказвам ви благодарност на община град Разград за изложбената зала, предоставена ни за ползване. За мен е много приятна чест, че ме поканихте на тази изложба. Дано да не е последна, а да продължи в бъдещето и нека тая зала да нарадва и на съвместни мероприятия. Искам да кажа, че може да ги съчетаем с изложба, хор, музикална част, което ще стане много интересно за зрителите и ще разчупи малко шаблоните. Интересното е, че в изложбата участват както утвърдени имена в разградския художествен живот, като Васил Карадимов, Здравко Батенбергски, Катю Катев, Стоян Вълчев, Данил Цонев, така и някои по-млади автори. Есенната изложба на разградските художници е един от поредните опити напоследък да съживят художествения живот и да се опитат да излязат от кризата, в която се намират през последните години. По този начин местните творци имат възможност да излязат от рамките на региона, да намерят по-добър пазар на национално ниво, дори да се пласират и в европейския контекст.